Добре дошли в моя канал. Днес сме готови да приемем златната купа. Дали сме готови? Да. Взехме това. И взехме също и златна купа. Сива. И сега да вижте в чата какво се случва след сивата. Още една. И в чата какво се случва след малко. Ликна. Ликвам. И в чата горе в дясно. Заедно с всичките момичици. Всичко, което има той. Приемам. Приемам, приятели, моята купа. Къде е купата за PlayStation 5? Приятели, чакайте. Чакайте. Ето тук искам. Я искам да се взема, приятели. Приятели. Сега ще ви покажа още един трик за златна купа, който е много готин. Ах, приятели. Всичко е взето. Всичко е взето. Както виждате. Приятели, дайте ли колко беше трудно. Ето тук. Има точно една купа. О, приятели, ще чуете къде е PlayStation 5-та. Еми. Добре дошли в. И както виждате, сега с колко процента приятели. Но нямам си никаква идея, но след видеото ще проверя. И отивам си. И идва. Тук. Да пасят до половина. Дойде часът нататък да поема. Дойде истинския час. Дойде часът. В който? Отиваме при вас. Чао, приятели! Чао! Отивам да се бия с динозаври, приятели. Отивам да се бия с динозаври. Умрете тук, почвате от начало, както видяхте. Много е било този хард питка, тази според мен е. Oh.
приятели. Мисля, че ще трябва сега да отблъкна, но ще се надявам първо да заговоря. Когато стане много напечено, приятели, извинете, но ще му блъквам. Ще се говоря. Да, турбо, турбо. Да, слабо. Да, това ще бъде едно на турбо. Аз се разбрахме. Бъдем нарисувано. Така. Я, и супер. О! Приятели, едва му целя. Приятели, наистина е това му целя. Никога не донесете, сега ще покажа, никога не донесете. Когато динозавър може да ви донесе, никога не денете. Дейто, добре, направите, защото някакъде. Стоп, да. Тук, майка. Добре, приятел, стане само един живот. Блъквам. Много е трудно. Много е трудно. Блъквам вече. Умрях. Е така става, приятели, когато дедците, когато направите Виктори Роял. Така знаем, че всички сте нарисуват. От началото разбрахме, че всичко е по идея на рисуване. Да, приятели, след като го мина, пак ще го пусна да пробвам едно нещо. Казвахме, че първото всичко е нарисовано. Винаги стойте най-отясно. Аз така, като ти екриш. Еклана ми се кратни. Екрана. Екрана ми се клати, приятели. Екрана ми се клати. Аз най-мраза, когато екрана ми се клати. Наистина най-мраза. Ох ти. Много е трудно. Много е трудно. Стая, че тук се. Не ме целива. Тука ме стоите най-от. Не му разбирам тези. Той е същия купания. Как ще го победа това цялото нещо? Абе, мръс, ти си тотално луд. Ох ти,
приятели никога не се бийте такава в реалния живот. Виждате, тук искаше да каже, че... приятели, знаете ли, че обичам много да ми лоби? Едно, две, три! Айде, така бързо. Хванахме му езика, приятели! Хванахме му езика. Умирай! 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 И не се и връщай! Приятели, знаете ли толкова, ако вече умира се? Това е, знаете ли как не се поговорва? Бъдеще! Вървайте, ако не ти сте направя или пати ли? И трета е много по-готин да се има, но и четвърта ще не има и четвърта. И два всички приятели за един ден минах цял клас. Много ви благодаря, че приятели да за подкрепа си дете. И ще видя, застигнете до края. Наистина много разговаря и сидам се до края. Така, за тези си сидим до края. Могат се направя лик за разговаря. Утре излиза новия сезон. И сезон. И дали ще успея да направя giveaway на новия Battle Pass. Утре излиза новия Battle Pass и като съм казал в някои видеа, че ще направя раздаване на на два Season Pass два сезона. Така, приятели, това е никакво ново, видяхте. Какво има сега, аз пока никой не съм ходил. Слушалките. Ох, най-накрая успях да си взема слушалките. Аз не затеям слушалките. Това мисля, че... зарядното. Камерата, да. И след това джойстика и най-накрая PlayStation пътиците. Как би трябва да е джойстика? Това е джойстика. Да, има PlayStation джойстик.
И сега, приятели, най-високата степен. Готови ли сте? Ами не, защото очаквайте в следващото видео, където ще взем PlayStation 5. Следващото видео ще бъде качено в петък. В петък веднага след стрима. Ако ви е харесало, приятели, се абонирайте за канала. А от мен, приятели, чао!